Проектът би могъл да унищожи островни образования. Твърде е вероятно безименният остров край остров Мишка да изчезне напълно, а самият остров Мишка, който е популярно място за рекреация, да претърпи негативно въздействие, твърдят еколозите. Според тях, освен че противоречи на закона за водите, инвестиционното намерение засяга поне 3 природни местообитания, 14 вида риби и 22 вида птици, за които поддържането на състоянието на водите е важен фактор за оцеляване. Особено неблагоприятно е разположението му спрямо смесената чаплово-корморанова колония на остров Мишка. Предвидените дейности засягат негативно и рибните ресурси на река Дунав чрез замътване, което ще доведе до потискане на дишането и размножаването, унищожаване на местообитания и други. Освен това, според еколозите, добивът на инертни материали от реката засилва дънната и брегова ерозия. Този ефект може да се разпространи върху значителни площи, понякога далеч извън зоната на пряк добив. Въздействието е свързано с загуба на земи, унищожаване на брегоукрепителни съоръжения, понижаване на нивото на подпочвените води.